Аплодисменти. Браво е! Браво, аплодисменти за него. Само да вметна нещо за този състезател. Значи две неща. Първо, той каза, че е контузен и заради това няма да участва. Виждате го колко е контузен. Второ, той е голям спортсмен, защото заяви, че иска да остави шанс на непрофесионалистите в този турнир и заради това основно не се записа. Смятам, че трябва да го аплодираме. Браво! Браво! Вау! Браво! Ами, Пешо, нека една награда да дадем на него. Благодаря ви много, момчета. Аплодисменти още веднъж за тях, да се надяваме, че наистина